Благодаря много. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър-председател, уважаеми председатели на парламентарни групи и заместник-председатели на Народното събрание, уважаеми вицепремиери и министри, уважаеми народни представители! За мен беше чест, е и ще продължи да бъде, на първо място, че влезнах тук в Народното събрание, в храма на българската държавност, а още по-голяма чест, която вие ми оказахте на 3 декември, да ме направите пръв сред равни. И така, нарочно бягам от думите да застана начело, защото вярвам, че ако председателя смята, че е начело, или че ако наричания на жаргон парламентарен шеф се изживява като шеф, то той не е за тази позиция. На поста, който ми оказахте честа да заемам, и все още заемам, ще видим до кога, винаги съм се стремял да подхождам с уважение към всички народни представители. Независимо дали от управляващата коалиция или от опозицията. И вярвам, че го оценявате. И в днешната тъй фокусирана дискусия, която все пак критиките към мен бяха по-малко, да го наречем, мисля, че наистина го оценявате. Винаги съм се старал да ви изслушвам, да ви давам думата, с което понякога съм си навличал и гнева на коалиционни партньори, както и господин Свиленски спомена по-рано. Такова е моето институционално разбиране и възпитание също, че ние тук всички сме избрани от народа. Харесва ни, не ни харесва, това е решил народа, ние сме тук и го представляваме. И на мен ми се е щяло понякога нашата парламентарна група да не е с 67 членове, а с 137, но това няма значение. Така е решил българския народ, това сме. И затова смятам, че и винаги трябва да бъдем диалогични. Съм се старал към това. Като тази толерантност, освен критики от коалицията, ми е така... Ми се случи дори един човек от администрацията на Народното събрание веднъж да ми каже, че съм прекалено добър за стандартите, на които е свикнала тази институция. Аз, за съжаление, съм много сигурен, че това е за ръкопляскане, защото хем е хубаво, хем е тъжно. Това беше цитат. Аз на основанията, на които се иска моята оставка, няма да се спирам. Други им отделиха време. Влизал съм в подобна аргументация при предходна процедура, този път ще се въздържа, все пак се отнася и за мен. Всички знаем, че истинското основание да се иска моята оставка е същото, което стои зад вота на недоверие другата седмица. Пленарната зала има ново мнозинство. Аз влезнах в политиката и в Народното събрание с желание за промяна на един модел, който властваше до този момент. Новооформящото се мнозинство в парламента не само не носи промяна, а твърдо ще съхрани този модел. И в такъв парламент може би дори е по-добре аз да не бъда председателят. Защото се оказа, че тези, които щяха да изчегъртват, сега искат да изчегъртат мен. И независимо какво ще се случи на гласуването, което ще проведем след малко, отново подчертавам, че за мен беше чест, а ако се наложи да избираме нов председател,
Пожелавам той да се опитва или тя да бъде, да бъде поне толкова обективна или поне да се опитва да бъде толкова обективен или обективна, колкото се опитвах аз. А колко съм успял, вие знаете. Благодаря ви. Благодаря.